да се наложи мораториум върху проучването на почвите за наличие на шистов газ, както и за евентуалния му добив. Това е основното искане на протестиращите. Те искат също България да последва примера на западноевропейските страни, които са отказали да се добива шистов газ на тяхна територия. Това е направено във Франция. В Англия добива на шистов газ беше спрян, защото предизвика земетресения. В Америка 16 щати са го забранили. Протестиращите са категорични, че екологичните последици за региона ще бъдат много по-големи от евентуалните финансови ползи. Замърсява околната среда, особено житницата на България. Водите, подпочвените, въздуха. С една дума мога да опиша това, което остава в така наречените червени зони или зоните, където сондите са по-гъсти. Много добре го описва пустиня. Основните притеснения са за подпочвените води в Добруджа. По време на сондажите за шистов газ се използват огромно количество химикали, които не могат да бъдат контролирани. По този начин те могат да предизвикат екологична катастрофа в един от най-плодородните региони в страната. Протестиращите бяха категорични, че ще направят всичко по силите си, за да спасят Добруджа, и това няма да бъде последния им протест.